Здравейте, приятели! Аз съм Гьокчан. С най-новата ни песен искам да поздравя всички фенове на оркестър Каменци, оригинал Сабри. Ladies and gentlemen, имам огромното удоволствие да ви представям колегата Салико Микса. Какво си ти за сърцето ми? Усещаш ли какво му причини? Не го разбивай, то за те топи. Вярваш или не, друга няма като те. Ти побъркваш ме, чак до безумие. Всяка нощ сънувам те, отново че целувам те. Искам ти да си до мен, след като събудя се. Ела сега до мен и усети какво си ти за сърцето ми. Усещаш ли какво му причини? Не го разбивай, то за те топи. Ти единствена си, ти любовта ми. Ти вярваш ли ми? Ти единствена си. От първият момент, в който те видя, поисках ти да си до мен, любовта в те позна. Повярвай, искрен съм със теб, попитай моето сърце. Искам ти да си до мен, всяка нощ и всеки ден. За мен е чест и удоволствие да ви представя на оригиналния от любимите цели. Не го разбивай, то за те топи. Ти единствена си. Ти любовта ми. Ти вярваш ли ми? Ти единствена си. Какво си ти за сърцето ми? Усещаш ли го му причини? Не го разбивай, то за те